Добър вечер на всички. Искам да благодаря на тези, които до момента, през цялото време и всичко останало, които ме гледат на YouTube, на Google+, и навсякъде. Искам да благодаря на тези, които ме подкрепят. И искам да покажа тая вечер какво направих аз самият. Една красива манча. Зеленце с пуешко месо. И искам да кажа на здраве на всички и добра вечер. И ето го месцето, което представлява в момента. Самото, което се е сварило перфектно и само падна. Ето го. Перфектното. На здраве на всички.